Има такъв предмет, който се нарича историческа демография. Може да се прецени колко са били българите. Когато идват турците на Балканския полуостров през 14 век, България е една от най-гъсто населените земи в Европа. Така. Българският народ е трети по големина в Европа след немци и французи. Така. Ние сме трети по големина в Европа. Когато минават от тук французите и немците, и англичаните, и италианците, и унгарците по време на кръстоносните походи, те всички са изумени колко голяма и гъсто населена територия е България. Идват турците и се получава така, че когато ние сме трети народ по големина, значи най-различните оценки сочат между 3 и 5 милиона българи в края на 14 век. По това време това е много. По това време. Много народ. Ами по това време на британските острови, общо на британските острови, т.е. на Британия и Ирландия, общо живеят 1,5 милиона души. Шотландия е била 250 хиляди, разбираш ли? Да не говорим за това, че в далечния север, нали, където са скандинавски държави, там те са, не случайно викингите са били толкова агресивни и толкова се разселвали, защото те просто нямало къде да живеят. Върни се на голямото демографско падане. Ако приемем, че са 2 милиона са станали, не знам, Божидар Димитров, Бог да го прости, или кой беше той, да опитам аз да го разказа 2 изречения. Момента, в който, може би годината ще ми кажеш, момента, в който българите демографски са много паднали, 2 милиона, 2,5 милиона, примерно, и нещо се случва в съзнанието им, без да имат политика демографска, без да има някой да ги кара, великата българска жена започва да ражда 5, 6, 7, 8 деца. Това случило ли се по този начин, както го разказваше Божидар Димитров, или както съм го чел аз някъде? Не знам дали покойният Божидар Димитров го е разказал така, аз поне нямам спомен. Възможно е, но... Съвпада това, че има голямо демографско падане в някакъв момент. После има раждаемост. Той има постоянна раждаемост в този период. Ние никога не сме имали проблем с раждаемостта в този период. Това ни спасява. Иначе, наобщо казано, да го запомнят нашите зрители в момента, когато идват турците на Балканите и когато си тръгват, български народ е горе-долу в едно и също състояние. Добре, Тоест, ние за 5 века горе-долу запазваме едно и също ниво. Ти разбираш за какво става въпрос? Те са ни, както се казва, като едно стадо. Като едно стадо са ни подрязвали, косяли са ни, точно така. Знаеш ли колко е в момента населението? Аз споменах при малко колко е било населението на британските острови през този период, 14 век. Знаеш ли колко е в момента населението само на Великобритания, не на Ирландия, защото ирландците са още, мисля, че към 5-6 милиона. 80 милиона? Някъде. Не, мисля, че към 60 и няколко, между 65-70 милиона. В този история Мохамед, който как се казва, или Бирмингам, който всички ги броим, няма значение. Броим ги всички и Мохамед от Бирмингам, нали? Да, това и Съдък Хан, кмета на Лондон и него. Също в тия 80 милиона. Те не са 80. Коя година е голямо демографско 70. падане? Върни се на нашата територия. Края на 14, началото на 15 век. Края на 14. Значи, виж сега, какво случва при нас в 14